Здравейте хора, казвам се Константин, играя народни танци от 10 години, защото са моя страст и днес ще ви покажа едно хоро, пиринско хоро, което всъщност не му знам името. Играе се на песента Патруно Моме. Песента е на фолклорна музикална група от Извора. Възможно е те да са направили самото хоро, обаче не съм тотално сигурен. Ако някой го разпознае, може да каже как се казва в коментарите, аз ще го надпиша. Иначе размера не знам как се води, обаче се бори раз, два, три, раз, два, с акцент на първото едно, раз, два, три и след това раз, два. Има две основни фигури. Ще покажа и двете бавно с гръб и след това ще ги изиграя на музика. Първата фигура, както в повечето хора, почва с десен свободен и веднага има едно потъване на раз. И това е по-задържане так, затова е малко раз. Така, има леко пружиниране. Не е просто... с леко пружиниране. Раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два. Ако правихте само това движение, ще да е така. Обаче да, общо взето раз, два, три, раз, два. И тук има едно такова, където вдигаме ръцете. В началото са свалени. Има раз, два, три, раз, два. Вдигат се и пак се свалят, като се върнем. Общо взето, значи първата част сваляне на ръце. Раз, два, три, раз, два. Вдигат се. 2, 3, раз, 2. И пак се свалят. И сега сме пак с десен свободен. Това беше първа фигура. Сега ще изиграя няколко пъти само първа. 3. И раз, 2, 3, раз, 2, раз, 2. Раз, 2. Малко по-бавничко и след това по-бързичко. 3. И раз, 2, 3, раз, 2. Раз, 2, 3, раз, 2. Вие дори може да се го забавите, ако се налага. Има на клипчето долу вдясно някъде настройки или Playback Speed, едно като часовниче. И там можете да смените да е по-забавно на 0,5 примерно или 0,8. Добре, сега един път малко по-бързичко и след това втора фигура. 3. И раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, раз, два. Сега да знаете, първа фигура е малко по-къса. Сега ще покажа втора фигура цялата. Не е нужно да играете, само да я видите, да знаете какво да очаквате. Станахме с десен свободен, тъй че пак почваме с десен свободен за втора фигура. 3 и раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два. И оставаме пак с десен свободен, за да може да се повтори всичко. Сега на части. Така, при втора фигура пак почваме с ръцете долу. Началото е много подобно, както видяхте. Раз, два, три, раз, два, раз. От тук обаче след това първото, като... То не е чукча, е някакво задържане, преклякване, нещо такова. От тук има раз, два. С петите. Раз, два. И след това с десния крак. Раз, два, три. Раз, два. Сваляме левия, обаче вместо да направим две такива плитки. Първата е директно плитка, втората е докосване и след това плитка. И се връщаме за следващата фигура. Пак показвам на части. 3, да ръцете долу. 3. И раз, два, три, раз, два. Приклякване. 3, раз, два. Десен. Докосваме ляв и плитка. Връщаме. Десен свободен. Добре, сега малко бавничко ще го покажа. 3 и раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два, три. Да. Като се върнем към десен свободен, се свалят ръцете. Ръцете само горе, тука, на това. Сега ще се опитам да го свържа бавничко, че да се разбира. 3. И раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, раз, два. Това беше първа фигура. Сега втора. Раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, раз, два. Раз, раз, два, раз, два, три, раз, два. Пак сме с десен свободен. 3. И раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, раз, два. Два, три, раз, два. Раз, два, раз, два, три, раз, два. Окей. Мисля, че е време на музика.
Значи, музиката е много готинка. Не е толкова известна, намерих я обаче в Spotify на група, музикална група от Извора. Тук ще сложа един скриншот, може би, откъде съм я намерил. Да, ще използвам аудиото на камерата. Забравих да спомена на второто, значи първо име нали такова, на втора фигура на това с петичките. Ако сте достатъчно атлетични, може да направите това. Ако имате баланса и да. Сега ще го покажа по този начин. Благодаря, че гледахте. Надявам се да ви беше полезно, поне за нещо и да, надявам се да ви е харесало. Това беше пак още едно пиринско хоро. Ще почна малко по-различни да качвам, защото до сега мисля, че вече 3 пирински хора съм качил и някакво другото беше там по-нормално, ама да, на мен много ми харесват за това. Тъй, че да, надявам се да ви е харесало, да ви е полезно и очаквайте още много. За сега качвам поне един път седмично. Може и да почна по-често, ако записвам по 1-2 на седмица. То е по-скоро за обработката, защото тя ми отнема малко повече време. До следващия път. Чао, чао!